Това е денят отблизо. А сега ви предстои среща с Жени. Тя прави кукли, странни кукли, от бутилки и конци. Нарича ги да донесат дете на семейството, което го очаква. Леля Ванга е научила на това. От години изучава феномена Ванга и е автор на 3 книги за пророчицата. Но за друго ми е думата сега. За това, че Жени претворява в изкуство желанието на хиляди майки да имат своя рожба. Правенето на кукли ме отделя от всичко и ме кара да откривам своите вътрешни територии, които не познавам, казва Жени, и намира истинско удоволствие в това, което прави. Има си малка творилница, където с много деца рисуват главите и правят косите на тези странни красавици. Наистина, изкуството не е територия само за големите творци, а на всички нас. Стига да намерим порив и смисъл да правим добро за другите. Здравей, Жени! Носиш ми кукла. Здравей, Мира! Много ми е приятно това есенно момиче да ти го поднеса днес. Много е ден след Димитров ден. Тя носи багрите на есента и настроението ми е едно от последните ми настроения. А тук в тази вълшебна кутийка са събрани още 40 кукли и ще ги разгледаме, когато когато имаш време. Не, можем и сега да започнем да работим. Как така? Това са всъщност кукли в кутия. Това са кукли в кутия, които излязоха от моята първа изложба за кукли и аз се правих в продължение на 1 година, я подготвях. И тези кукли отидоха, станаха посланици на моята молитва за сбъдване на мечтата за дете. И аз ги подарих на фондация Искам бебе. Направихме една благотворителна изложба, средствата от които ще отидат за един безплатен опит инвитро. Съвсем скоро предстои да обявим на кого ще се падне късмета, събраната сума, в кое семейство ще отиде, което ще пробва своя шанс, благословен от тези вълшебни кукли. Чудесно. С молитва за детенце. С молитва за детенце. А в ръцете си държа и още една книжка, която съдържа най-интересните пророчества и сентенции на Ванга. Тя е съвсем отскоро. Моя книга, която заповядай. Да, ти си човек, който изучава Ванга години наред. Имаш 3 книги за нея, лично аз ги притежавам. И всъщност оттам, от великата пророчица, идва и идеята за правенето на тези точно кукли, така. Нали така? Всъщност не Ванга ме е научила, както ти го съобщи. Аз съм вдъхновена от един неин древен ритуал за измолване на дете чрез кукла, който тя е приложила на десетки, на стотици семейства в България. И в процеса на подготвяне на една от моите книги, още преди много години, много разсъждавах за този неин ритуал, древен, който, когато едно семейство се появи при нея с проблема липса на дете, тя ги моли да й донесат една кукла с пеленка, прави някакъв ритуал, нещо шепти на тази кукла. Според мен този ритуал е измолване, имало го е в древността. Казва нещо, говори на куклата, дори често казва задържа се. След което тази кукла я подава на жената и казва остави я в стаята, в която спиш и след 3-4 месеца ми се обади. Обикновено след тези месеци семейството се връща с благата вест, че чака рожба. И от тук нататък продължението е, че Ванга пък става кръстница на тези деца. По неписани данни, над 5000 са децата, които са родени по този начин и благословени от нея. Както знаем, Ванга е един изключителен феномен и личност и е знаела и владеела тайни и древно знание, което се дава на малцина. Аз самата много съм мислила как се случва това нещо. В никакъв случай, нали, моите кукли не са нейния ритуал, но те са само вдъхновени от магията, с която тя успява да дари толкова много семейства с рожба. С рожба. А твоите кукли носят ли рожби?
Ами, много се надявам да са все повече. От Фондация Искам бебе вече знам за 2 жени, които след като са се здобили с една от моите кукли, много скоро след това са получили вестта, че чакат бебенца. Да чакаме да си кръстница съвсем. Абсолютно, много се радвам. Да. Много се радвам, защото аз като видях тези кукли, наистина като ги видиш, особено на живо, имат едно много силно излъчване, едно много специално послание. Аз доскоро държах една такава кукла в детската стая на дъщеря ми, но сега тази кукла, аз когато дори ти се обадих да те поканя в това студио, ти казах, тази кукла непрекъснато ми говори, че трябва да я дам. Трябва да я дам на жена, която иска да има дете. И тази кукла сега чака жената да се появи. Аз не знам коя. Може би се разгадава магията в нея. Когато видиш тази кукла, явно тя ти казва, аз трябва да отида в нечии други ръце, да докосна нечие друго сърце. Защото моите кукли въобще са посланички на вярата в сбъдването на мечта. Била тя за дете или за нещо друго. Примерно, преди години, когато аз от 15 години правя тези кукли. Но това беше едно мое хоби, което ме забавляваше като човек на словото. Аз си почивах от думите, от компютъра и изкарвах часове наред в моята творилница, правейки тези красоти. И чак след 15 години реших да ги споделя с другите и да ги посветя на Фондация Искам бебе, точно защото бяха вдъхновени от пророчицата, а тя е помогнала толкова много семейства. И си казах, ето искам тези... Никога не съм си мислила да взимам пари от тези кукли или нещо такова. Те са най-чистата от мен. Ти не ги взимаш за себе си. Ти ги даваш на Фондация Искам бебе. Точно, затова тази първа изложба с 100 кукли, които всички се продадоха за щастие, събраха сумата и ще дадат шанс на едно семейство още да извика своята рожба от небето. Но неотдавна правих и кукли за брак. Обади ми се една жена, която каза, така и така, аз прочетох в едно списание вашата история. Може ли двете ми дъщери искат много години да си намерят човека в живота? Може ли да направите? И аз си казах, че с удоволствие, но да не си... И тя ме пита най-подробно какво да направи, къде да ги остави. Аз си казах, вижте, все пак това е само една игра. Куклите носят моята мечта и моята молитва това да ви се случи. Най-искрена, най-човешка. Но нали не си мислете, че прави някаква магия или нещо. А ти докато връзваш кончетата, докато им слагаш главичките, наричаш ли нещо? Казваш ли нещо? Изричаш ли нещо? Нищо специално не изричам, защото аз не владея такива способности. Но когато завърша куклата, си казвам нещо съкровено, което искам да докосне този, при който да отиде. Идеята и магията на творчеството е, когато човек се потопи в самия творчески процес, той изключва мисълта, изключва този цензор, който постоянно ни говори, постоянно нещо. Ти си потопен на 100% в правенето, в сътворяването на нещо красиво, в случая на един живот, на едно присъствие. И когато си изцяло отдаден в него, ти за миг забравяш за проблемите си, каквито и да било. Но тръгвайки с нагласата, че правиш нещо магическо, нещо, което може би ще донесе щастие на някой друг, така нещата се случват. Аз съм сигурна, че любовта, доброто, усмивката, способността да се зарадваш на красивото, те са вече наполовина сбъднато желание. Жени, толкова много ти благодаря, че ни потопи в част от твоя свят и от тази магия с куклите. И зрителите станаха свидетели на нещо толкова добро, което ние хората можем да правим за другите хора. Благодаря ти за това участие.